Към новините от света. Мощна буря удари Флорида. Ураганът, който през последните часове се засили до опасната четвърта степен, достигна до крайбрежието на щата. Властите предупредиха за появата на 6-метрови вълни в северната част на Флорида, а скоростта на вятъра достигна до 225 км в час. Лошото време остави 1 милион души без електричество, а летищата в Тампа и Талахаси спряха работа. Това е една от най-мощните бури, която е сполетявала региона през последните десетилетия. Извънредно положение е обявено още в Джорджия, Северна и Южна Каролина, Вирджиния и Алабама. Властите наредиха евакуация в районите, които ще бъдат най-силно засегнати. Не се опитвайте да предприемате нищо навън по тъмно. Не поемайте излишни рискове. Ще има хвърчащи отломки на някои места, големи количества вода. Обстановката е усложнена, още повече в тъмните часове на деня. Когато слънцето изгрее, ще имате време да направите равносметка и да свършите това, което е необходимо. Точно се връщахме от круиз из Карибите. Чухме, че се задава ураган и се отправихме към Майами. В един момент всички се оплашихме, че може и да не се доберем обратно до пристанището, което си беше страшно.